Здравейте, приятели! Добре дошли в новото видео в нашия нов канал. Днес ще поразкажем за нашия град, както го обещах. Ако помните, аз съм Джордж, наша снимача Валентина Николова. И така, но преди да продължим с разказа, искам да се абонирате за канала, да цъкнете камбанката и да лайкнете видеото. Искам поне 100-200 лайка да съберем на това видео, защото искаме лайкове. И поне искам абонати. Ако го направите, ще сме много благодарни. И ще получите подаръци. Ако напреднем с канала, това и ще направим, ще получите подаръци. Но първоначално трябва вече да се оправим. Които се абонирате за канала, ще получат подаръци. Които не се абонират, ще има няма да получат подаръци. И след време ще абонирате. Да. И така, разказът ние сега, ако се чудите къде сме, ние сме в най-хубавите ресторанти Нобелев. Самия град си е много хубав, има си много ресторанти, хотели. На втора част ще ви разкажем повече, но сега ще ви покажем ресторантите. И искам нещо да представи нашия снимач за нейния град Велико Търново. Здравейте, аз съм Валентина Николова. Живея в Велико Търново и съм роден. Днес ще ви покажем как изглежда Нобелев ресторанта. На Ботевград. И сега ще ви разведеме и ще видите, че има и... Това е самият град, ресторант, който има си детска площадка, както виждате. Има си там като шатрички, там където се яде, тук си има като част, през лятото и там, но и вътре, сега не може да покажем самата сграда, но и вътре е много хубаво. Да, вътре е много хубаво. Има си там има по-големи маси, навън. И зала, една хубава зала. Хубава е. Сега е залата. Да. Искам... Ела тук. Не кой знае какво. Да, но ще ви кажем, че съжаляваме, че е много кратко, 3 минути. Но втора, трета част ще бъде много интересно, дълго и забавно. Това беше видеото от нас. Чао!